Когато Рапунцел сяда временно на трона, тя ще бъде чудесна кралица. Трябва да докаже, че може да управлява кралството. Не е пречка за мен. Но нищо и никой не можеше да я подготви за това. Мисля, че те са в смъртна опасност. Бурята вилнее, докато унищожи корона. Че това е тя. Приключенията на Рапунцел и разбойника. Кралица за един ден. Премиера събота, 2 декември от 11:30 по Disney Channel.